джинта има щастието да има много богата генетика по отношение на хибридните дини и вследствие на повишеното търсене и вече сравнително високата покупателна способност на нашите консуматори, съответно и търсенето на безсемени дини от хранителните вериги нараства и понеже имаме такива хибриди, ние не можем да останем извън този пазар. През тази година, дори в момента вече имаме в продажба една от безсемените дини на Синджента. Търсенето е в размер 4-5 кг, въпреки че ние имаме и такива, които са килограм, килограм и половина, имаме и такива, които са 8-9 кг, но вече цената на крайния продукт в по-тежкия вариант идва много висока. Така че масовото търсене е в размер 4-5 кг дини, макар че има една трудност за производителите при търговията на безсемени дини, че нашите хранителни вериги са задължени да пишат дини с малко семки, което до някъде отблъсква консуматора, тъй като това, което се намира вътре, то е само зародиш, не е истинска семка, която може да покълне, не е твърда семка. Тези белите зародища от агрономическа гледна точка не се разглеждат като семена, но това според нас е някаква неточност в нашето законодателство и е трудно за влизане на пазара от нашите производители. В цяла Европа насякъде пише seedless за тези дини триплоидните и това означава именно безсемени. Безсемените дини задължително се нуждаят от опрашител. Синджента притежава цялостна технология за отглеждане на безсемени дини, който от производителите реши да мине в този сектор и да се занимава с производство на такъв тип продукт, е добре да се свържа с нас за малко по-обстоен разговор, в който ние ще поясним максимално как трябва да бъде постъпено, за да се произведат качествени и достатъчно количество от тези дини.